Близо 100 000 бежанци от Украина са влезли в България от началото на войната до момента, като около 50% от тях са решили да останат в страната ни. Как върви работата на допълнителните пунктове за оказване на помощ и съдействие на бежанците? Ще ни каже сега Красимира Величкова, съветник на вицепремиера Калина Константинова и ръководител на работната група към кризисния щаб за бежанците. Добро утро! Добро утро! Успява ли наистина държавата да настигне действията на доброволците? За сега добре, че ги има доброволците, защото действително на терен работят страшно много организации, хора, активисти, които помагат, но и държавата върши доста много с много по-силни темпове вече се работи. Знаете, от петък има вече възможност за придобиване на временна регистрация, регистрация за временна закрила. Това още с влизането, нали така? С влизането, но вече и в над 20 пункта в страната. В София има две места. Постепенно така се разтеловат тези пунктове, така че разширява се мрежата. РПУ-та и областни дирекции на МВР да може в най-скоро време те да се издават. Това беше ключовото да получават такава регистрация. Хората обаче, които вече са влезли? Да, те ще могат в страната, във всички РПУ-та и областни дирекции на МВР, включително в момента пак към въпроса ви за доброволците, се планират изнесени пунктове там, където работят граждански организации, има центрове създадени кризисни, за да може там, където има по-големи групи хора, директно те да бъдат регистрирани там, а да не се разхождат между полицейските подразделения. Нека да уточним нещо много важно. Разликата между международната закрила и временната закрила. Да, много е важно. Действителност. Международната закрила е статут, който съществува много отдавна и по този начин всъщност са кандидатствали граждани от трети страни. Сирия, Афганистан, помните предишните бежански вълни към България и Европа. Докато сега за пръв път се активира тази възможност за временна закрила на европейско ниво, специално за украински граждани. Най-специфичното е, че първо тя се издава веднага. Тоест, не вие знаете, не се чака за нея, защото за международна закрила може да се чака между 3 месеца и 1 година. Второто е, че тя не ограничава движението в рамките на Европейския съюз. Тоест, преди когато човек вземе международна закрила, той трябва да остане в държавата, в която е получил тази закрила, като сега този статут дава гъвковост хората да пътуват, да се събират със семействата си, да се върнат в Украина, ако пожелаят това и надяваме се събитията се развият благоприятно. Така че това е статут, който дава много повече права и много по-малко ограничени и става веднага. Образование, работа, детски градини, в какви посоки са ви предизвикателството от тук на сетне? Всичко, което казахте, е предизвикателство и целта е да осигурим на тези хора на първо място спокойна среда, където те да се възстановят от всичко, което са преживели и на второ място да могат съвсем спокойно да ползват всички услуги на държавата, социална подкрепа, разбира се, образование за децата и облекчен режим за започване на работа, така че да могат да водят един сравнително нормален живот тук в България и евентуално, ако решат, да останат да се устроят. Ако не, да се... Ще поговорим и за облекчения режим на работа, по който, който може да се случи за украинците, но да кажем за детските градини. Има ли вече записвания на деца и в училищата също така? Да, има записвания на деца и в училища и в детски градини. Много е важно да отбележим, че не само в държавни, в частни, много частни детски градини училища отвориха вратите си за украински имаме деца. Имаме ли бройка вече, колко са записани? Не мога да ви кажа бройка, защото действително различни форми на грижа. Включително ето от вчера знаем за това как община Пловдив е дала пространства, които ще бъдат много бързо, даже вече са ремонтирани от доброволци. Там ще има алтернативна форма на дневна грижа. В Музейко има дневен център. В центъра отворени врати за Украина също. Тоест нещо, което между другото ние го знаем за нашата образователна система, особено за малките деца, че не достигат места. Сега се вижда, че тези алтернативни форми на дневна грижа са много важни и са много ключови и ще работим за това държавата да прояви гъвкавост за напред към тях. По отношение на работата на украинските граждани, това, което е важно да кажем, как се случва легализацията на техните дипломи, изобщо тези, които са с специфични професии? Да. Сега във вашия въпрос има два въпроса. Първият въпрос е по отношение на започване на работа.
има облекчен режим за хората, които ще получат или вече са взели статут на временна закрила, те могат без никакви осложнения за работодателя да започнат работа за неспециализираните професии. За специализираните професии, особено тези, които са регулирани, лекари, архитекти, въобще всички, там и в момента има ред, който е, че дипломата следва да бъде легализирана, сравняват се хорариумите, особено за някои професии се налага да се минат преквалификационни курсове и това е стандарт за всички граждани от трети страни. Ние с временната закрила и не само ние, целият Европейски съюз прави изключения за тези хора от общия ред, но специално по отношение на образованието, ако направим това в България в момента някакъв по-облегчен ред, по-скоро ще бъде дискриминация към всички останали граждани от трети страни. Именно поради това, това е въпрос, който трябва да изчакат повече време, докато се легализират всички тези документи, така ли? Точно така. На този етап, да, трябва да се мине през цялата процедура, да докажат, че имат такова образование, например медицинско, да минат през преквалификационни курсове, за да може да работят в здравната система. Какво обаче, ако има хора без диплома или без начин да докажат своята професионална квалификация? Ами на този етап това е реда. Дали ще има някакъв облекчен ред, защото със сигурност ние трябва да знаем, че държавата разрешава на лекари да влизат в, примерно, в хирургически отделения, ако те наистина са завършили това, имат опит и може да бъде гарантирано качеството на тяхната работа. Но да, това е един въпрос, който е много ключов. Ние не искаме да затрудняваме хората, по-скоро да се търсят гъвкавите решения, които обаче в момента все още ги няма. Има ли системи, украински системи, които могат да бъдат като обмен на данни, да се провери този човек наистина ли е този, който казва, този, който има тази професионална квалификация, че е практикувал дадени професии? Има ли подобно? На този етап има, да, има такива възможности. Не само с Министерството на образованието, с Министерството на здравеопазването, например, по отношение на вакцинационния план на децата. Нашето Министерство на здравеопазването е във връзка с Министерството на здравеопазването в Украина, за да могат да се изчистят детайлите по какъв ред и с какви вакцинации ще бъдат довакцинирани децата. За помощта, която получават украинските граждани, които пристигат у нас, знаем тези 40 лева, които не отиват при тях, а отиват директно към хотелиерите. Да, точно така. Но са за тях, да. Това, което знаем и което обявиха от Социалното министерство, е, че могат да получават и да се възползват от еднократна помощ от 375 лева, нали? Да, това вчера беше съобщено, като детайлите се уточняват, като много е важно да казваме, че по отношение на помощта за тя е за престой и храна, защото тези 40 лева са всъщност за престой на вечер плюс храна на ден, плюс един храноден. Тази помощ ще бъде за всички украински граждани, които са били настанявани в хотели, държавни общински бази и от 24 до 31 март. Но след 31 март тази помощ ще бъде за тези, които са получили статут на временна закрила. И по същия начин, по отношение на тази помощ, за която вие споменавате, 375 лева от Социалното министерство, тя също ще бъде за хората с временна закрила. Но пак е еднократна помощ получавате. Да. Какво обаче за хората, които предоставят, първосигнално са реагирали, предоставили се възможност на украински бежанци да бъдат подслонени, независимо дали са при техни апартаменти, къщи и така нататък. Ако те не са регистрирани като къща за гости, ако не са регистрирани като хотел и не могат в някакъв момент, който може би ще дойде след този първоначален топъл импулс, сърдечно посрещане, какво могат те да направят? Могат ли да се преквалифицират в къща за гости, за да могат да получават подобни средства? Да, това е въпрос, който се задава от самото начало, когато мярката беше съобщена. Какво за физическите лица? Вътрешно се обмисля дори Министерство на туризма, заедно с колеги от граждански организации, които помагат именно за настаняване при доброволци, обсъждат варианти, как това би могло евентуално да се случи. Така че от една страна обаче да бъде гарантирано, че няма да има злоупотреби, защото все
фалшиви... Защото все пак настаняването в хотели мина през система, която съществува отново, отдавна на регистрация на хората, т.е. преди това са били клиенти на хотелите. Има възможност за контрол, както за по отношение на финансовите средства и броя нощувки, така и по отношение обаче на качеството. Защото ние много е важно и в момента това са големи групи хора, майки с деца, това са, се водят уязвими групи, които ние трябва да сме сигурни, че наистина те са настанени на места, където имат спокойствие, където няма риск за тях, където... Така че все още няма решение за хората, обмисля се, но нямаме категорична схема, по която това да може да се случи безопасно за всички страни. Финално за нашия разговор да кажем, на горещата ви линия, която вече има, да, и на украински език, да, колко обаждания получавате на ден? Ами средно между 80 и 100 обаждания се получават на ден, като 30% от тях са въпроси свързани с правна помощ, а останалите въпроси са за настаняване, транспорт и въобще такива практически въпроси за това как да се устроят и къде хората. Да кажем, че имате и сайт, който може да се ползва, да, на 4 езика. На 4 езика с най-наличната, най-актуалната информация за правата на тези хора, така че нека да го следят, за да може да знаят в развитие какво се случва и на какво имат право. Добре, благодарим ви много за този разговор. Красимира Величкова, съветник на вице-премиера Калина Константинова, ръководител на работната група към кризисния щаб за беженците.